всички! Ден номер 5 от 30-дневното предизвикателство. Днес ще говорим на една тема, която засяга всички от нас, а именно стреса и как той влияе на нашето здраве и нашето тегло. Какво всъщност представлява стресът? Това е естествена реакция на нашия организъм. Тя предизвика най-различни предизвикателства към него и заплахи. В малки дози стреса може да е полезен, като ни мотивира да действаме, да направим дадено нещо, но когато стресът е хроничен, започва да вреди на нашето здраве и нашето тяло и като цяло и на нашата психика. Как стресът влияе на нашето здраве? Има 3-4 точки, които ще ви изброя. Първата е отслабва нашия имунитет, прави ни по-уязвими към настинки и други заболявания. Втората точка, това е проблеми с съня. Стресът често води до безсъние или неспокоен сън. Трето, повишава риска от хронични заболявания, включително високо кръвно налягане, диабет и сърдечни проблеми. Четвърто, проблеми с храносмилането може да доведе до причини за подуване, киселини или дори може да имаме раздразнено черво. Как стреса влияе на нашето